Здравей, Петя! Изключително ми е приятно, че съм на това събитие, организирано от Кенгуру и че можем да си поговорим за чревното здраве. Така една много обща тема, за която може да се говори много. Затова ние ще изложим най-важните аспекти, които трябва да знаем за чревното здраве и всъщност защо е важно, какво е чревно здраве и как да се грижим за него. Както виждате, ще поговорим и конкретно за какво това е пробиотик и какво е пребиотик. И всъщност фокусът ще бъде червата на нашите деца, на най-малките хора. Какво е чревно здраве? Представете си, че човешкият организъм представлява една голяма екосистема, в която живеят в пълна симбиоза и в пълен синхрон и баланс множество микроорганизми. Съвкупността от тези микроорганизми се нарича микробиота, а съвкупността от генетичният материал, който те носят, микробиом. Има така наречен микробиом на кожата, микробиом на устната кухина, на други органи и системи, но най-голям от всички е микробиома на червата. Червата са дом за безброй микроорганизми, както в дебелото, така и в тънкото, основно в тънкото черво. Разбира се, когато се ражда едно бебе, то не е с целият микробиом, който може да има. То е стерилно, така да го кажем, т.е. червата му са стерилни. И всъщност още при раждането започват да се заселяват червата с микроорганизми. И за това колко ще бъдат населени и от какъв вид микроорганизми, зависи от ето тези фактори. Начин на родоразрешение, дали е по оперативен път, дали е при нормален механизъм, гестационната възраст, начинът на хранене, дали е на кърма или е на адаптирано мляко, хигиенните условия, т.е. условията, в които се отглежда бебето и експозицията съответно на антибиотици. Всъщност тук искам да спра и да кажа, че чревният микробиом има изключителна роля. Вече науката е изключително запозната с това, че при нарушаване на чревният микробиом и на баланса в него, организма страда в различни насоки. Възможно е да се повишат нивата на кръвната захар, на холестерол или на по-скоро лошият холестерол. Влошава се храносмилането, образуват се много газове, така нареченият колон иритабле или синдром на раздразненият колон, повишаване на телесното тегло, страдат хората от безсъние, депресивни състояния и естествено са по-податливи на стрес, в това число и на инфекции. Тоест, трябва да погледнем малко по-сериозно към този аспект, към тази част от нашия организъм, за да може целият организъм да бъде здрав, да се чувства добре. Ето тук можете да видите функциите на чревната микробиота, които съм обобщила. Метаболитна функция стимулира червата, улеснява храносмилането и усвояването на хранителните вещества. Защитна. Съответно, знаете, предпазва от навлизането на патогени, от тяхното развитие. Неврологична функция. В регулиране участва на нервната система и неврологичното развитие, оттам на депресивните състояния. Какво се случва, когато балансът се наруши? Казахме, всички микроорганизми, включително и тези в тънките черва и дебелите, живеят в баланс, в една симбиоза. Нарушеният баланс се нарича чревна дисбиоза. Тогава нивото на полезните бактерии намалява и нивото на патогенните микроорганизми се увеличава. Тогава организмът страда, не само неговата храносмилателна система. Кога се случва чревната дисбиоза? При чест прием на медикаменти, особено антибиотици, при хормонален дисбаланс, състояние на стрес, при много голяма консумация на захар, консерванти, алкохол, рафинирани храни, преяждане, недостатъчен прием на фибри, при агресивни медицински процедури, като лъчетерапия и химиотерапия, или при синдром на пропускливите черва, всъщност който може да се предизвика от всичките по-горни състояния. Тук е много важно да кажем, да разграничим
понятията пробиотик и пребиотик. Пробиотиците са онази група от микроорганизми, които се наричат така в кавички казано полезни. Т.е. те са важни за нормалното функциониране на храносмилателната система. Про означава за, биос живот. А пребиотиците са несмилаеми хранителни, растителни всъщност влакнини, които представляват храна за полезните бактерии. Науката познава много видове полезни бактерии, много видове пробиотици, но всъщност ето тези 4 са от изключително значение за детският организъм, за неговата храносмилателна система. Ще разберете след малко защо. Това са Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus rhamnosus, Bifidobacterium infantis и Lactobacillus reuteri. Това са безспорните топ 4. А пребиотика, който може да бъде съответно храна за всичките тези 4 щама, това е инолина. И за щастие, вече има един продукт, който съдържа точно тези 4 щама, които имат отношение към детския организъм, доказано с тяхната храна инолина. И сега ще ви обясня защо. Това е Bioflora Kids. Да разгледаме по-отделно щамовете. За Lactobacillus acidophilus можем да кажем много. Основно се дава при проблеми с стомашно-чревния тракт от типа подуване и газове, лактазна непоносимост, при Escherichia coli, носителство, кандида. Намалява лошият холестерол, подпомага храносмилането и разграждането на веществата, подобрява перисталтиката и участва в синтеза на витамини и ензими. Lactobacillus rhamnosus, това е вторият щам. Подпомага намаляването на честотата и продължителността на диарията, т.е. може да се използва в случаите на хронична или остра диария като лечение. Повишава имунитета при белодробните инфекции и като цяло на инфекциите в отделителната система, увеличава защитата на организма срещу тях. Bifidobacterium infantis пък спомага за предотвратяване на растежа на патогените и благоприятства намаляването на възпалителните процеси. Отношение има към улцерозен колит и псориазис и алергичните такива, астма, хранителни алергии и алергичен ринит. И за последният щам, Lactobacillus reuteri, може много да се говори. Това е всъщност първият щам, който заживява в червата на новородените и който е много важен за борбата с коликите. Lactobacillus reuteri има противовъзпалителен ефект върху червата, повлиява благоприятно колики и газове, благоприятства лечението на диарии, на раздразнено черво, уроинфекции, къпични инфекции, общо взето всичко, което до сега казахме, противодейства на растежа на Escherichia coli, намалява pH на храносмилателния тракт, намалява развитието на Helicobacter pylori, подпомага оралното здраве. Тук също е много важно, този щам има влияние върху и предотвратява всъщност появата на кариеси и гингивити и подпомага сърдечно-съдовата система, оказва контрол на абсорбцията на холестерол в кръвта. Ето това е Bioflora Kids. 4 много важни щама с тяхната храна инолина. Малина на прах има в продукта с ароматизант малина, с подсладител стевия, което е също важно да се уточни. И много важно също е капачката е десикант. За тези, които не знаят какво е точно, това е един елемент, който всъщност предпазва от увлажняване самия продукт. Дозата е от 1 до 2 таблетки за дъвчене на ден. Над 3 години е по принцип, заради риска от задавяне. Може и под 3 да се дава, разбира се, с родителски контрол. Това исках да споделя с вас, което благодаря.